Thank you.
която е готова да се отдели от плещите си в името на свободата. Тъй, рече Ботев, нахлузи под уши, които не му бяха по мярка, защото не бяха предвидени за него, и тръгна да мре за България. От гладен хъш и поет стана войвода и остана безсмъртен. В челото го удари куршума на неугаси огъня, който бушуваше в главата му. Огъня, що изгаряше робския инстинкт, за да възкръсне из пепелта му свободния човек. Целуваха куршумите агарянски челата и телата на Инже, капитан Петко Войвода, на Герчиков, Кондолов и Икономов, и ги превръщаха в легенди. Превръщаха ги в икони на българската свобода. Легендите раждаха песни. Легендите раждаха мечти. Легендите раждаха бойци, готови на всичко за свободата. Преображение се превърна в разпятие. Един народ беше разпнат, но съдено му бе да възкръсне. И тръгнаха синовете на България да вземат това, що е тяхно. Тракия ги чакаше. Тракия страдаше. Тракия зовеше. Тръгнаха с пушки и с гайди. Набран като на сватба. Огласиха Люлебургас и Одрин с гарбежи и с песни. И сътвориха чудеса. Там, където се събират трите реки, там, дето Марица носи рилска мъдрост, Арда, родопски песни и Тунджа, старопланински легенди, там, на 26-тия ден на март, Одрин падна. Кажи ми, кажи, бедни народе, по-богати ли бяха тогава предците ти? Или по-смели бяха? По-безразсъдни ли бяха? Или по-глупави от нас? Да накараха Европа да тръпне от възхищение и от респект. Там, при Одрин, те бяха просто българи. И знаеха, че България е в тях. И те са България. Че Тракия, най-красивото кътче на Европа, е част от България. Да живее България! Западналите за българската свобода, за героите, оставили кости при Одрин, Чаталджа и Люлебургас, за упокоена света литургия, ще услужи негово високо преосвещенство старозагорския митрополит Киприан със служение със старозагорското свещенство. Благословен владико! Благословен Бог наш, всегда ни ни присна и вовеки веков. Амин. Судов ти праведни, скончавши ся, душу раби Твоєю спаси упокой. Съхраняй во блаженной жизни, я же у Тебе человеку любче. Упокойши Ту им, Господи, и те же си святито и упокоеваюся. Упокои душу рабы, яко единице человеку любче. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Тесі Бог суше дівот, і узвикуваних розріши вій самі душу раби Твоя спаси упокой. І нина і пісно, і вовеки веков амін. Едина чиста, я непорочна, я дева.
Бога без себе народжая, моли спасите се души. Помилуй нас, Боже, според великата си милост, молим Ти се, чуй ни помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. За упокоение душите на починалите Божии раби, всички паднали, Божии войни за нашето Отечество и за запазване на християнската православна вяра, за да им се прости всяко волно и неволно прегрешение. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господ Бог душите им там, гдето почиват праведниците. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Божията милост, Царството Небесно и опрощение на греховете им, да изпросим от Христа безсмъртния Цар и наш Бог. Отдай се помолим. Господи, помилуй. Ведете на всяка път, който потърка смъртта, съсипа дявола и подари живот на Твоя свят. Сам Ти, Господи, упокои душите, починали ли Твои раби, всички загинали за освобождението на нашето Отечество и ги настани в място свето, в място злачно, в място прохладно. Там, където няма никаква болка, скръп и въздишка. Всяко съгрешение, което са сторили с дума или дело, прости им го като благ и милостив Бог. Тъй като няма човек, който да живее тук на земята и да не се грешава. Едничък си Ти, Господи, без грех. Твоята правда е правда вечна и Твоето Слово е истина. Господу да се помоли. Господи, помилуй! Нашето Ти си възкресението, животът и покоят на починалите Твои раби, всички вождове и войни, паднали за освобождението на нашата вяра и Отечество Христе Боже наш. И затова на Тебе слава отправяме, предначалният Твой Отец, пресветия благ и животворящ Твой Дух, всякога сега и винаги и во веки веков. Спаси нас, праведни ми раби Твоя, и сия сели во дворе Твоя, яко же е списано, презирая яко благ прегрешения и волная и неволная, и сия же Yeah.
общим рабом Твоим и сотворим вечную подвига, за героизма, за победата. В деня на Тракия думи на председателя на Тракийско дружество Одринска епопея Стара Загора, господин Цанко Атанасов. Уважаеми ваше високо преосвященство, уважаеми господин полковник, уважаеми господин заместник председател на Народното събрание, уважаема госпожо областен управител, уважаеми господин Иванов, уважаеми господин председател на Общински съвет Стара Загора, уважаеми общински съветници, скъпи ученици, уважаеми тракийци, скъпи българи, на този ден славим подвига на българските войни, загинали при превземането на Одринската крепост на 26 март 1913 година пред Балканската война. Прекланяме се пред хилядите българи, тракийски бежанци, намерили подслон в пределите на България. От тази паметна дата, от силата, доблестта и патриотизма на българските герои, днес черпим вдъхновение и гордост. Тези исторически събития ни задължават да бъдем достойни наследници на нашите предци, отдали живота си за единна и свободна майка България. От 20-те години на миналия век признателните тракийски българи, българската общественост, заедно с българската армия и българската православна църква отбелязват тържествено в цялата страна 26 март като Ден на Тракия. 26 март, Ден на Тракия и Одринската епопея, е обявен за официален празник на България на 23 март 2006 година по предложение на Петра Мечева като общински съветник в Стара Загора. Още тогава тя аргументира твърдо и убедително всички общински съветници в заряд на патриотизъм, както и за значението на този ден. С официално предложение на община Стара Загора пред Министерския съвет и с постановление номер 62 на Министерския съвет 26 март бе обявен за официален празник. Едно величие, състоящо се в освобождаването на българските земи и присъединяването им към днешна България. Величие в героичния подвиг на българската армия, в саможертвата, устрема и високия боен дух на българския воин, превзел непревземаемата Одринска крепост. Величие в героизма на всички българи, без чието участие при вземането на Одрин и освобождението на българите от петвековно турско робство би било невъзможно. Нашия град Стара Загора е център в началото на военните действия. Целият живот в града е подчинен за нуждите на фронта. От тук тръгват новините за хода на войната по целия свят. На 26 март, по стар стил 13 март 1913 година, е превзета Одринската крепост
завършва една от блестящите операции на българската армия през Балканската война, донесла свободата на тракийските българи. Крепостта е превзета от Втора българска армия под командването на генерал-лейтенант Никола Иванов по време на Балканската война. Одринската крепост капитулира и комендантът и Шукрупа Шастия предава заедно с всички офицери и целият гарнизон от 60 000 души. След 5-месечна обсада на 23 март 1913 година по стар стил 10 март, командващият Втора българска армия генерал-лейтенант Никола Иванов дава заповед за последна и решаваща атака на Одринската крепост. Атаката започва на 24 март 1913 година по стар стил 11 март. За две денонощия българската армия успява да разкъса огражденията, да пробие фронтовата линия при Айвазбаба, Айджиоглу и други фортове и да превземе непревземаемата Одринска крепост. Турция капитулира и подписва Лондонския мирен договор, съгласно който българските тракийски земи в Одринско и Биоморието се освобождават и присъединяват към Отечество България. Штурмът продължава до 13 март 1912 година и завършва с превземане на крепостта. Пленени са 14 турски генерали, 2000 офицери, 50 000 войници, 413 оръдия, 46 картечници. Българите губят в атаката по-малко от 2000 бойци. Затова, когато в края на март 1913 година при посещението на една високо поставена делегация от София в освободение Одрин, запитали генерал Вазов, началникът на източния сектор, който оперативно подготвя победния штурм, кому в крайна сметка се пада заслугата за Одринската епопея? На гения на висшите началници или на смелостта и жертвоугодността на войниците? А той простичко отговорил: у нас беше само командването. Всичко останало е тяхно. Това е един от дните в българския културно-исторически календар, отбелязан за помен и памет. Помен и преклонение пред подвига на българските войни, паднали край Одрин и тракийските полета. Памен и почет към хилядите българи тракийски бежанци, намерили подслон в пределите на България, но запазили своята родова памет. Повече от 220 тракийски дружества България и до днес съхраняват за потомците си спомена за този ден. Години минават, но в сърцата на тракийци мъката, трагедията от миналото, загубата на родните места ни заглъхват. Преклон пред делото и памета на всички тъда на малка България, дали живота си за обединението на всички българи. Днес за тракийско дружество Одринска епопея е и патронен празник. Честит празник, скъпи тракийци! Честит празник, българи! Гърмет тепета, земя кънти, от тъшкюлета не пеех ти, штурмове, люти, ужас и ад, бълвътре до ти, железен град. Реве борбата и ден и нощ, ех ти в малвата викът на нощ. Геройски чеда, не знаят страх, България гледа цяла на тях, ура! Летете! Ура напред! Ура удрете! Одрин е взет! И нова победа сега възвестява на нашата столица към банни и гръм славен. От ура безумни въздух се ехтява при славните слава! При венците сяйни, нов венец турен! Българио, дивна! Целувам днес твоите
лаври благородни, твоята кръв свещенна и хубост нетленна. Целувам ти, майко, рожбите, героите, към смърт, що ли те летяха с душа възхитена. Падна, Одрин, непристъпни, ствърдините страховити, изменни Истанбул, тръпне и душмани, явни, скрити. Падна удар горломни върху пития. Доби го! Българския воин скромен, небивалото, стори го! На топовете гърлата той сурата си запуши, дига и сит до небесата, с тях и него ще разруши. Знае ли пречки безполезни урагана из простора? Знае ли висоти и бездни на войника наш напора? Падна Одрин, штурм титански, и светът мълви тревожно. Зато с храбър бяс балкански няма нищо невъзможно. Миро! Миро! За среща по фронта! За по-чист! Пред вас, български войни, отдали живота си за свободата на България, венци на почет и признателност от община Стара Загора. Пред вас, герои от Одрин, венец и почет от Тракийско дружество Одринска епопея. Поклон, почет и благодарност от Общински съвет Стара Загора. Поклон и венец пред войните на България от областния управител на област Стара Загора. Пред вас, деди наши, бащи наши, отдали живота си за майка България, венец и поклон от учителите и учениците на 6-то основно училище Свети Никола. Thank you.
пред падналите за България, пред паметта на героите от Одрин, венци и цветя от политически партии, обществени организации, съюзи, дружества и признателното старозагорско гражданство. Да, да се пише. Да, да се пише.